Докато пея, изпитвам много приятна емоция, много хубави чувства, които не мога точно да опиша. Тези молитви съм сигурна, че ми въздействат. Надявам се чрез това, което пея, да ги накарам да се замислят. Преди 6 години мама видя обява във вестника и реши да ме запише в хора. И в началото не знаех за какво става дума. Постепенно започнахме да пееме православни песни и на мен ми хареса и продължих да пея. Диляна Караджова е на 16 години и е част от хора на певческо дружество Славянска беседа. На 25 март в столичния храм Свети Николай Софийски бе представен новият компакт диск на хора, сам по себе си уникален. Нашия хор беше поканен да участва на фестивал в Сърбия, в град Панчево, това е близо до Белград. По време на този фестивал изнесохме самостоятелен концерт, който успяхме да запишем и който издаваме на компакт диск. Интересното и уникалното е, че всичко е записано на живо. Публиката беше толкова вътре в изпълнението, че няма никакъв шум, няма никакво движение. И издръжливостта на певците е наистина уникална. Това е 50 минути музика, без никакви паузи, без аплодисменти. Ако в светското пеене целта на изпълнителя е да развълнува себе подобен слушател, в молитвеното пеене целта на пеещия е молитвата му да стигне до Бога, да бъде чут. Аз съм на хор от около 2 години и половина. Харесва ми да го правя, защото искам да общувам по някакъв начин с Господа и да се моля към Него. Пеенето в хора ме е доближило до Бог по някакъв начин. Мога да кажа, че не е толкова с обяснителни приказки, колкото самата музика и самите молитви, които изпълняват, почват така да въздействат и се запалват по тази музика и по този начин на пеене. Докато пея, изпитвам много приятна емоция, много хубави чувства, които не мога точно да опиша. И много приятно удовлетвореност от това, което правя. На мен ми харесва, защото все пак пеем на Господ и Той вижда делото ни. Самите тези молитви съм сигурна, че въздействат и Господ помага, разбира се, това е да се отворят сърцата и към сърцата на децата. Аз лично предпочитам да пея в църква. По-спокойно ми е и се чувствам по-добре. Като повечето деца, които идват при нас, не са от така силно православни семейства, както и самата аз не съм била. Лека по лека този процес става. Мога да си спомня дали щяла да стане по-различна, ако не беше ходила на хор. Тя винаги е била едно спокойно дете и по-скоро факта, че наистина стана много отговорна за времето си, защото разпределянето между ходенето на репетиция, участието в
тези занимания, прави много отговорна към поведението им, към училището. Свободното си време след да хода на хор. Сега наскоро се записах в БМЧК, Български младежки червен кръст, като доброволка. И до сега съм ходила на 2 акции, ми е много интересно, много ми е приятно. Доставя ми удоволствие да помагам на хората и да виждам, че се радват. И аз се радвам съответно на тяхното щастие. I need a miracle, I wanna be your girl. Give me a chance to see that you are made for me. Успявам съвсем спокойно да ги съчетая нещата без почти никакви усилия. И мога да си излизам с приятели, имам си време и за купони, и за дискотеки, и за приятели, и за хор. Каня мои приятели, които са в възторг от това, с което тя се занимава, харесват им музиката. И дори често ме питат мои приятелки, няма ли пак да ни поканиш на концерт? Защото днес не им харесва. Ще се радвам, ако чрез моето пеене ги накарам да се докоснат по някакъв начин до Бог. И по-скоро да ги накарам да се замислят.